И здравейте хора, аз съм ОВГ и искам да кажа, че се меся в канала на FoxWolf, стария му. Абонирайте за този канал и също се абонирайте за новия канал. Ето вижте, че не е мамено. Ето, върно е, така, не бутих да гледам се. Кажи хайде на YouTube. Ето. И да, тук вече снимам. Абонирайте се за него, абонирайте за мен, както казах вече. И скоро ще има нови клипове на Майнкрафт или нещо друго. Кажете ми какво да снимам в описанието, в коментарите. И в описанието ще има снимка. Ето, как той казва, че е верно. Ето неговия скайп е, не е някой фейкър. Ето тук новия му канал. Ще има линк към новия му канал в описанието. И ай-бай!